Добър вечер! И през утрешния ден повече облаци ще има в следобедните часове, а температурите ще останат почти без промяна. Денят ще започне с разкъсана облачност над Северна България и слънчево време в останалите райони от страната. Минималните температури ще са от 13-14 градуса във високите полета на Западна България до 20-21 в източната част. В следобедните часове ще се развиват купести облаци, но краткотрайни дъждове ще има главно в планинските райони и пред Балкана. Максималните показания на термометрите ще са в интервала от 27 до 32 градуса. Ще духа слаб до умерен вятър от северо-исток. Черноморското ни крайбрежие ще предлага много добри условия за туризъм. Ще бъде слънчево с незначителна купеста облачност в следобедните часове. Единствено умереният, а в следобедните часове и силен северо-източен вятър ще създава известен дискомфорт на всички плажуващи. Температурата на въздуха ще достига около 30 градуса, а тази на водата е между 23 и 25. По северното крайбрежие вълнението на морето ще бъде слабо, а по южното умерено, с височина на вълните около метър. Краткотрайни следобедни дъждове ще има в планинските райони на Апенините и Балканите, както и в Европейска Русия. Западна и Централна Европа остават под влиянието на обширен антициклон, който осигурява много слънце и високи температури. Най-топло ще бъде на Пиренеите, където температурите ще достигат и дори надхвърлят 40 градуса. Затова за много области на Западна Испания, както и в Португалия, е обявен оранжев код за опасно горещо време. У нас през следващите дни такива високи температури не се очакват. Във вторник краткотрайни следобедни дъждове ще има в планините от северо-западните райони. От средата до края на седмицата условия за превалявания ще има в Западна България, а на изток и по Черноморието ще бъде предимно слънчево. Температурите слабо ще се повишат и ще бъдат около средните за месец юли. Минималните ще са между 14 и 20 градуса, а максималните ще са от 27 до 32. Такова време ни очаква. Понова следва филма «Марли и аз». От мен спокойна вечер!